приятели, Балкан Фолк започва. Аз съм Весела Кънчева и отново ви каня да бъдете заедно с нас в следващите минути. Ще се потопим в необятния свят на българския фолклор. Очакват ни песни, танци от всички краища на китната ни родина. Те ще ни заредят с вяра, с приятни емоции, така че останете заедно с нас и вижте накратко какво сме подготвили за днешната ни среща. Днешното издание на Балкан Фолк ще открием с тракийски хора в изпълнение на танцов състав Тракийка в село Старосел, община Хисаря. След тях ще слушаме «Я дай ми булю» и «Я ми излезте българи» от репертуара на женска певческа група за автентичен фолклор град Цар Калоян. В рубриката «Откритие» ще се веселим на Мегдана заедно с танцов състав «Чаргански ритми» село Чарган, община Тунджа. Днес в Балкан Фолк участие ще има и смесен хор за обработен фолклор «Пъстра китка» към клуб на пенсионера и инвалида Родолюбец, село Самоводене, община Велико Търново. На самия финал ще отделим минути за припомненето на четирите песни от класацията ни «Песен на месец април». Днешното издание на Балкан Фолк ще започне с народни хора от Тракийската област. Ще ни ги представят по-точно участниците от женския танцов състав Тракийка от село Старосел, да танцуваме заедно с тях. Това ви предлагам аз.
следващите минути ще преминем към песните на женската певческа група за автентичен фолклор от Цар Калоян. Да ги послушаме, да се радваме и на тях. Моля най-напред себе си да представите, след това и състава. Ми казвам се Ненко Христов и водя тая група от 2 години. Каквото можахме и от порядъка на 15-18 песни вече имаме готовност за сцена за този период. Благодаря на всички, защото адски сериозни във всяко едно отношение, никакви пропуснати репетиции, никакви провали и където сме се появявали. Не сме се посрамвали. С какъв репертуар се представихте тук? Как избрахте песните за тази изява? Ами вижте сега, аз съм професионален музикант. Стремежа ми беше да бъдат хем тематично, хем ритмически разнообразни. Едната песен, не знам, журито сигурно е разбрало, съставен так 22-16, 13-16 плюс 9. 16-ти с четвърти времена, дълги и т.н., но всичко беше, смятам, че успяхме да го покажем. Откъде идвате? Ами от Капанския край, Цар Калоян, Разградски. Личи ви, поносите. Това е Капанска риза, някъде около 150 годишна, от баба ми още запазена и си е паза. Това е забунчи, това е пищимал. Бяла престилка и друга престилка. Това е, са носиите, капанските от едно време още запазени. Защо има две престилки? Ами защото на времето така са ги носили, обаче сега, нали, по-съвременно вече с по една. Как ги съхранявате? Иска грижа. Пазим си ги. Осоляваме си ги, пазим си ги да бъдат запазени. Той е спомен от баба ми, тя дори от София етнографския музей искаха да я купят, обаче тя е спомен от баба ми и аз не си я давам. Искам да си я запаза и за децата, и за внуци, и правнуци, да я имат за спомен. А има ли в селото такива носи запазени? Освен тези, които виждаме, още има ли? Намират се някои други, деца по-възрастни, обаче по-рядко се намират, защото те почти измряха старите. Как се казвате ви? Аз се казвам Минка Кившанова. В
Доволен ли сте от представянето на състава и от отличията, които получихте? Ами, няма как да не сме доволни. До някъде удовлетворение за положения труд и още веднъж да им благодаря на всички за много сериозното отношение. Най-вече. Изпълненията, които гледахме, са от 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново. А сега ще гледаме танци в изпълнение на танцов състав Чергански ритми от село Черган. Майя Барбазанова е ръководител на формацията, която бе сред лауреатите на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе, който се провежда през лятото в Китен и е под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Thank you.
Хайде първо да се запознаем. Сме Чергански ритми и сме от община Тунджа, област Ямбол. Как се казвате? Аз съм Биляна, Диана и Вет. За първи път ли участвате в Еврофолк Черноморе? Да, за първи път. Какви впечатления успяхте да съберете от видяното и чутото до тук от пребиваването си в Ките? Страхотни, много позитивизъм, много желание за участие и така. Скажете ни повече за този състав, кога е сформиран той? 2014 година се сформирахме с много желание, с много усмивки и настроение да танцуваме и да взимаме участие по такива фестивали. А какви танци изпълнявате? Всякакви. Хора играем от всички краища на България и два танца. Единият е този, който представихме, и другия в процес на подготовка, да. Thank you.
Сигурна съм, че сте се забавлявали много, но това не е всичко в нашето предаване, защото предстои сега да се срещнем и с едни невероятни изпълнители. Ще се върнем към певческото изкуство, за да слушаме хората за обработен фолклор Пъс Ракитка от село Самоводене, което се намира близо до Велико Търново. Нека се радваме на изпълнителите, които ще ви очароват със своите гласове. Oh!
Приятели, слушахме състава от село Самоводене до края на днешната ни среща, която, за съжаление, ще приключи след малко. Ни остава време, в което ще чуем още 4 песни. Те участват в класацията ни «Песен на месеца». Слушайте ги внимателно и после гласувате за една от тях. А след като изслушаме песните, ще ви кажа как може да го направите. Ивана
така, ако вече някоя от тези четири песни ви е легнала повече на сърцето, отколкото другите, то гласувайте за нея на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк, кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е като седнете на компютъра и в интернет ни пишете на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Слънце, приятни емоции и незабравима пролет.